Това там беше стаята на братовчет ми. Както и да е. Сяо. Това тук е моя мини прозорец с шторички омазани с розов латекс. Да, но кой по дяволите би направил прозорец, който гледа към стената на къщата до теб? Anyway. Да. Това тук е първото ми произведение на стена. Да. Малко го плесках, но за първи път става. Цитата е точно същия, който е на... Това тук са изкуствените ми китки. Обожавам. Да. Ароматизатор. Това нещо ми го купиха, когато се съгласих да хода на заболека. Имам страх от заболека. Това нещо си го купих сама, защото много ме изкефи, но така и не знам как да го сложа. Това тук е папката ми по рисуване. Отгоре има прозорец. Ето ви гледката отгоре. Не мога да се надигна повече, съжалявам, дребна съм. Това тук са магнитчета от Тенерифе. Готини са. Да. Мечка, подарък. Подарък от България от едно супер яко същество, няма значение. Подарък за рожден ден. Първата мечка, която ми подариха, когато се преместих в Англия. Овца, която си купих сама. Животното за 5 кинта, защото струва 5 кинта. Просто уникално. Прилича на гъсеница. Предполага се, че трябва да си го слагаш зад врата, когато спиш. Так кръстих животното за 5 кинта. Това тук ми е за една Коледа. За рожден ден. Това тук е коза. Пак е подарък. Не е коза, но както и да е, коза е. Това тук е от някой, с който се прекарах лято 2013. Това тук от баща ми. Това по-добре да не си спомням от кой. Това тук са неща. Има кутия от сешуар, пръстоти. Това тук е бричката, която сигурно е по-стара от мен. Но пак е идеално за гледане на филми вечер, защото все пак леглото ми е там. Това тук са просто документи, буклуци и така нататък. Това тук е моето гадже. Тук има шкафчета отдолу, 2. Но са прекалено разблъскани, за да ви ги покажа. Нека игнорираме факта, че юргана ми е на стола. Просто мекичко е повече. Да. Това тук се предполага, че трябва да се слагам буклуците на него, но обикновено буклуците ми отиват точно ето тук. В смисъл, има се предвид дрехи и така нататък. Това тук е компютър. Здрасти, аз кефе. Ето го. Какъв е дребен мъничък. И клеща. Това тук са неща, които не знам къде друго да ги сложа. А там има кутия с храна и разни други буклуци. Преса. Пътъчки. Реклама на YouTube. Как ги мразя? Баше. Мразите? Този път мразя. Както и да е. Това там е сешуара ми. И отдолу под... там има преса. Така, стова ми. Неща, които по-добре да не навлизам в подробности. За... Това тук е коша ми за пране, който в момента е празен. Да. Гардероб. Така. Не знам как съм ги подреждала, че да изглежда сякаш имам повече цветни дрехи, отколкото всъщност имам. Как ти де? Това е единия ми гардероб. Нека игнорираме остатъците от екстеншените ми, които са над него. Да. Това тук е колекцията ми от енергийни напитки и бира. Беше повече преди майка ми да ги изхвърли. Така. Това е огледало. Първото шкафче е с гримове, второто е с просто дрес. Да. И третото също така. Я етикетче. Четка за коса.
клетки за зъби, с които си правих ногтите и така и си останаха тук. Парфюми. Неща. Да. Лепило за екстеншъни, а това там е за махане на лепилото на екстеншъни, но не пачка. Това е влак, който си купих в България. Да. Чакай, ето го. Да. Пяна за коса. Крем. Дезодорант. Нещо от сорта на гел за коса. Просто крем. Пак нещо от сорта на гел за коса. Още един лак. Пяна. И тем подобни. Следващите. Обичам ги. Една от любимите ми гребни. Герданче. Шнола, клетки за уши. Да, това е един от подаръците ми. За рождения ден от България. What the fuck? Да. Това е другия ми гардероб. Да. Всъщност ето така изглежда като цяло. Отгоре са любимите ми обувки. Шипчета. Да. Кутия от парфюм. Тук по-добре да не знаете какво има. Дрехите, но просто са прекалено схвалени. Така. Уиски, водка. Кутия от ароматизатор. Кутия от парфюм. С парфюм. Още една. Неща, които не знам къде да сложа. Същото. Да. Това ми го подариха. Как по дяволите си представите да имам такова парфюме? При това е наивно. Всъщност, чакай го видя. Няма. Сега разбирам колко е трудно да работиш с една ръка. Тази тук не може да си забера нищо. Как ти да? Вратата ми. Нека игнорираме факта, че е с латекс. Сама си боядисвах стаята, какъв е проблема. Така. Сутиени. Гащи. Чорапи. Нарязани истории, които сама съм си рязала. Да. Да. И това беше. Да. Там имам още един прозорец. И имам полилей, представете си. Сега ще ми се зависва. Каквото ми килимче, как го пропусна. Обожавам, обичам. Да. Салуги. Това беше моята стая. Не е в перфектно състояние, но по-добре от обикновено. Да. Ще си видим следващия път, когато реша да правя видео.